Плюс-минус продължава с една изключително важна за обществото ни тема – насилието над жени. Свети Радойчева, певица ни гостува. Здравейте, добре дошла. Здравейте, благодаря за поканата. Поводът за поканата ни е нов видеоклип към авторската песен, вашата авторска песен «Изчезни», като този видеоклип определено е така много грабващ и вълнуващ със своето послание, не на насилието над жени. Точно така. Защо припознавате тази кауза? Вие самата ставали сте жертва на такова нещо или как? Първо искам да кажа, че е изключително важно ние творците, чрез нашето изкуство да бъдем посланници. Ние всъщност сме посланници и аз съм щастлива, че мога да бъда посланник именно на такава кауза чрез своята песен авторска. Музиката е моя, текстът е на Петър Москов, един от големите наши текстописци, които наистина са създали хитове в българската музика. Щастлива съм, че той се свърза с мен, беше много въодушевен от музиката, която аз му подадах и само за една нощ написа прекрасен текст, толкова въздействаш, силен, мотивираш за много жени, които са били обект на домашно насилие. Самия текст. Точно така. Видеоклипа го направихме заедно с Добромир Николов, страхотен режисьор, с който работя вече за четвърти път. Във видеото участва, както виждате, Александър Димов, един много харизматичен, прекрасен актьор, български актьор. Благодаря му много, че откликна много сърцето на моята покана и изигра своята роля по най-добрия начин. Какъв е сюжета? Какво да? Какво се разигра? Видеото е подкрепено от Зонта клуб. Това е най-големия дамски клуб, който се бори за правата на жените и подпомага всички жени и деца, пострадали от домашно насилие, заедно с асоциация Анимус. Те са тези, които помагат на жени и деца, които са били обект на домашно насилие и наистина трябва да има все повече такива асоциации в България. Клип, една жена, която била обект на такова насилие, изхвърля този, който го причинявал, айде с куфара махай. Му казва, изчезни, както се казва в песента. Но звучи много лесно, обаче, но знаем, че проблемът, свързан с това да кажеш на мъжа, който те насилва, изчезни, е много трудно. Да. Проблема е, че жените като цяло в България и обществото ни мълчат по тази тема. Жените мълчат от страх, от срам, от вина. Страх, може би, че няма да бъдат подкрепени и от общество, от близки. Срам, че може би не са намерили най-точния и правилен партньор в живота си. И вина, именно тази вина, която толкова манипулативно им създава самия насилник, че именно те са виновни, за да бъдат насилвани, травмирани, преследвани и така нататък. Наистина трябва жените да бъдат много по-решителни в такъв момент. Аз изпращам точно това послание към тях чрез своята песен. И тук моята героиня играе една много решителна дама, която в своя стар автентичен куфар, който използвахме, той между другото е така наследствен на моя дядо, той има специално послание. Може би точно в този куфар тя събира увереност, събира така смелост да превъзмогне страха, да каже изчезни на време, за да запази душата си. А защо припознавате каузата? Пак се връщам на първия въпрос, който отворих. Лична история ли има или някой познат, или но винаги има нещо? Разбира се, че има нещо. Това, което ме водеше да направя тази песен и да я изпратя като послание към тези жени, е първо, че моя много близка приятелка. Някъде година преди да създам песента, беше обект на домашно насилие. За съжаление, тя до ден днешен се бори със своята психическа травма, защото знаем, че... Но се раздели с... Да, раздели се. Дълго време тя не смееше да признае. Това беше големия проблем. Но точно тук е проблема, че когато жените съберат смелост да признаят, това е всъщност основният път, за да решат проблема. То отваря всичко. Но когато не споделят дълго време, за съжаление, се стига до фатален край, какъвто е смъртта и на какъвто сме свидетели дори от началото на тази година. А мислите ли, че има въпроси с стереотипното културно някакво обременяване на момичето израсти в среда, в която бащата побива майката и те полека-лека си мислят, че трябва идва, и те да са в такава роля? Всичко идва от семейството, всичко идва от детството. Там се базира всичко това, което ни се случва изобщо в живота. Много е важно как възпитаваме своите деца. Аз лично имам 3-годишна дъщеричка, която възпитавам към толерантност, да бъде толерантна, да се отнася с добро към всичко. И разбира се за това, че много майки трябва да възпитават своите пък момченца, че трябва да бъдат кавалери, че трябва да се отнасят към една жена наистина с чувство, с подкрепа, с любов. Ще продължиш ли да твориш именно в тази насока с нови
подобни песни. Видяхме, че ти спечели именно с тази песен голямата награда на фестивала BG Music фестивала. Точно така. Какво предстои от тук насетне, за да се продължи тази кампания, защото наистина популярните личности трябва да дават пример и точно да така вдъхват увереност на своите почитатели, слушатели. Да, разбира се, ние популярните личности, хората от екрана, сме тези, които възпитаваме. Ние трябва да бъдем социално отговорни. Разбира се, аз като музикант винаги съм социално отговорна, какви песни изпявам и какви текстове въграждам, какво послание изпращам към младите, които сега изграждат своя вкус. Не сте много, за съжаление, но когато сега изграждат своя вкус и продължавам с тези песни. С риск аз да не бъда толкова комерциална, но пък моите песни съм сигурна, че ще останат във времето и те се харесват много. И явно са много социално отговорни. Да, социално което отговорни, е цел, нали така? Има в тях емоция, отключват емоции и наистина всичко се вижда, че се случва с много любов, а не с комерциална цел толкова. Цвети Радойчева ми гостува един човек, който говори като дипломат. Ох, направо на кауза в случая, която каса абсолютно всички.